движение през днешния ден. Първата, която разисквахме, беше именно протестната готовност на фармацевтите. И за това сега веднага отивам към Юлия Наева, която е с Константин Качулев, магистър фармацевт. Юля, не знам, чуваш ли ме вече, сигурно имаме връзка и всичко е наред, да. Моля те, понеже професор Чорбанов препотвърди позицията на Има такъв народ. Те са гласували в подкрепа на промените на първо четене и ще направят същото и на второ четене. И зададе въпрос към фармацевтите. Къде бяха те, когато затвориха много селски аптеки, не с негативна конотация, аптеки в малки населени места? Как тогава тревогата им се отразява и на онлайн аптеките, защото онлайн се продават лекарства? Как се гарантира сигурността на пациентите по този начин? Здравейте, да, до мен е господин Качулев, както и ти обяви. За съжаление, не успяхме да чуем предишния разговор, но това, което стана ясно, е, че от Има такъв народ са препотвърдили преди минути в ефира на Нова Нюс, че ще гласуват отново и на второ четене за текстовете. Не искам да коментирам политически партии, искам да коментирам експертно, основно по текстовете, защото Има такъв народ, скоро няма да има никакъв народ. За съжаление. Какви са опасенията ви? За какво ще настоявате? Предлагат се машини да заменят магистър фармацевтите. Това е в кратко четенето на този законопроект. Защо? Защото има остана една огромна отворена врата, която витиевато е сложена с определени текстове, така че да бъде чисто популистки. Ние ще снабдяваме баба Пена от Добри дол с аналогин. Еми това нещо няма как да се получи и то да бъде рентабилно, освен това, което е записано в закона. Че някой иска този проект да бъде финансиран и после да се пише в последствие в наредба как да изглеждат точно тези машини. А ние имаме ли гаранция кой ще напише как точно да изглеждат тези машини? Друго нещо. Относно здравето на тези пациенти. В момента аз съм затворил единствената аптека, която обслужва три общини и хората са съгласни да изчакат тази форма на мой протест, за да мога да участвам и на пресконференцията, която виждате, и казаха, че те са абсолютно в моя подкрепа и те не харесват машини. В момента в града, който обслужвам аз в Земен, има дрогерия, но те искаха да има аптека. Какво се цели с този законопроект? При онлайн аптеките могат да отпускат само без лекарско предписание. И в момента има вендинг машини или автомати, които могат да отпускат на територията на аптека такива лекарства. Единственото нещо, което има смисъл да се направи, е да закона да разреши тези автомати да бъдат обърнати навън от аптеката, за да могат да има денонощен достъп. Ако се прецизира текстовете, това означава ли, че и вашата протестна готовност в случая би се отменила? Зад мен е фармацевтичната общност. Никой не е канил фармацевтичната общност на разговори. Ние инициирахме разговор с Има такъв народ по отношение на текстове с здравната каса и наредба номер 4. Нищо не се, защото започнахте с Има такъв народ, нищо не беше поставено в комисия от това, което ние предложихме. Няма никаква, въобще нито покани, никаква чуваемост. Аз и не виждам фармацевтични експерти в нито една парламентарна група. Скъсана е нишката и няма комуникация. Това трябва да бъде възобновено. Тогава от тук нататък какво да очакваме? Ние очакваме от тези, които притежават властта, да инициират тези разговори, за да може ние да дадем своето експертно мнение. И колегата Вълев сутринта в интервю и при вас в интервю каза, че ние сме абсолютно готови да седнем на една маса. От 30 години ние дъвчем едни и същи дъвки, за да може да подобрим. Тук е и ръководител на социална фармация. После в пресконференцията ще има възможност и зрителите наново да чуят какво ще каже и професор Петрова по отношение на обученията, терапията и социалната. Ще ви прекъсна за минутка, защото имаме въпрос от студиото, разбирам, да. Юля, извинявай, наистина, просто нещо много бързо. Защо вендинг машините трябва да са вътре в аптеките, обърнати навън? Какъв е проблема, ако вендинг машината е отвън, извън на конкретната аптека и е собственост на някой друг? Защото пак се става въпрос за средства, може би. И когато говорим, че къде е и се пита къде е магистър фармацевта, ти зададе същия въпрос онлайн аптеките, къде е магистър фармацевта. Но нека първо за машините. Защо трябва да са вътре в аптеките? Защо така наречените вендинг машини трябва да са вътре в аптеките? Защо трябва да са вътре? Така казва закон и наредбата. Така казва закона. Или питате моето лично мнение, като аз нося отговорност за това какво има вътре, как се съхранява това нещо и да може този, който го достъпва в през работното ми време, да достъпи до мене и да може аз да консултирам относно потребата му.
Добре, прекъсвам тук, защото срещата започва. Очевидно, дискусията по темата ще продължи и занапред. И както стана ясно, текстовете предстои да бъдат разгледани на второ четене. Още новини, малко по-късно очаквайте от тук. Юле, много ти благодаря за това включване. Господин Качулев, така напрегнат ми се стори по отношение на политическите формации. Сега, колко коректно е това говорене, не знам. Очевидно няма обаче комуникация между законотворците и фармацевтичния бранш. Голям въпрос обаче за мен изникна от този разговор и защо се настоява вендинг машините да бъдат в аптеките, а не някъде навън. Отговора на господин Качулев го чухте. Той контролира какво се предлага, безопасно ли е то и така нататък. Далеч съм обаче от мисълта, че нещо по-различно се предлага за самите вендинг машини и те би следвало да бъдат контролирани. Да има някаква разпоредба и наредба, която да действа. Определено ще бъде интересно да видим дали ще се протестира и на каква основа всъщност стои този сблъсък. Отиваме към новините, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.